Здравейте, потребители! Аз съм мистер Викомен. Аз съм мистер Дагвин. И сега ще ви покажем как да се направите супер вкусно и бързо една хубава пица. Продукти, които ще ви потребват са кетчуп, настърган кашкавал, кремвирш, бусилек и замразени арабски питки. Добре, първо взимате арабската питка, слагате им кетчуп, но да не много, да кажем горе-долу. Това беше малко повече, но горе-долу толкова. Навсякъде трябва да има. Размазвате навсякъде. Там. Слагате обилно кашкавала. Да, то точно ще не стигне. Далее. Изглежда направо. Сега ще трябва да сложите няколко шейпи бусилек. Аз не толкова. И така трябва да изглежда вашата завършена пица. Така, слагате го на нагоре на там. На 300. На горно. Леко падна. Слагате я за 2 минути. Сега ще ми раза. И чакаме да изтега. Пак сме тук. Вадим превъзходната пица. Изключвате. Може да постъкръсна. Още кипи, защото е толкова. Не готова ли си? Не готов, пардон. Готова. Пари. И така изглежда нашата превъзходна пица за толкова малко време. Само да искам да утвърдя, че това е по рецепта на моята майка. И да, ако искате, може да сложите царевица и маслинки. Това е по желание. И сега показваме как е основата. Да. И единствено, което може да пожелаем повече, е добър апетит!